Благо. Аз ви казах вътре някакво думи. Искам да дам думата на господин Никол. Да ви кажа някакво. Добре, туда. Ще ходим. Първо, честито. Като е след горе. Бургас му прилича на модерен футболен град. Има два отбора в А група. Много трудно беше да се върнете обратно. Искам да благодаря на всички момчета за мъжката игра и за волята и смелостта, която имаха. Да благодаря на ръководството и администрацията на клуба. Въпреки трудностите, въпреки кризата, въпреки проблемите с финансирането, отбор успя. Честито на всички. Сега предстои здрава игра и събиране на средства. Аз си мисля, че с общо усилие ще успеем да се справим с предизвикателството. Успех! Пакета за стъклени.